малко необичайно ще ви говорим този път за БСП и за лявото. Знаете, че обикновено не го правим, защото смятаме, че това са вътрешно партийни въпроси, но предвид на обявеното създаване на нов ляв проект или ново ляво обединение и вашия интерес в последните седмици по този въпрос, днес ще говорим за БСП и за лявото. Както знаете, президента Първанов, или така поне четеме, е обявил събиране за ново ляво обединение. Поканени са АБВ Румен Петков, Изправи се България Майя Манолова, Движение 21 Татяна Дончева, Българска прогресивна линия Краси Янков, Нормална държава на Кадиев и Мир на Симеон Славчев. Виждаме, че това са председатели на партии, всички бивши членове на БСП. Важно е това обединение около какво ще се случва. Какви идеи, каква характеристика на модерното ново ляво се търси в един такъв формат. За сега идеи не сме чули. Що е то новото ляво? Как ще се развива? Не сме чули и прочели. Но четем и чуваме ултиматуми към нас, заклинания и организационни въпроси. Започвам със следното. Всички тези наши бивши другари са напуснали БСП преди нашето ръководство на партията, при други ръководства. Правя тази оговорка, защото виждаме, че част от претенциите днес са към нас, като ръководство. Георги Първанов и Румен Петков 2014. Татяна Дончева 2013. Майя Манолова 2015, след като стана омбудсман и е задължително да напусне политически субекти. Георги Кадиев 2015. Симеон Славчев 2015. Тоест, това са субекти партийни, създадени от напуснали наши другари по времето на ръководството на Сергей Станишев и Михаил Миков. Ние, като ново ръководство от 2016 насам, положихме усилия да върнем тези наши другари към общата лява политика. С АБВ бяхме в коалиция и имаха свой депутат в миналия парламент. С Татяна Дончева направихме опит за коалиция, докато не стигнахме до нейното условие да си променим името на партията и да станем БСП-Движение 21. Неизпълнимо условие. За Майя Манолова работихме за кмет, цялата Софийска организация, и тя ни напусна, след като не спечели изборите за кмет. Георги Кадиев беше наш депутат в миналия парламент. Тоест, ние положихме всички усилия да съберем тези субекти, които в годините са напуснали БСП, откъснали са от БСП влияние, за да бъдем отново заедно и силни. Какво виждаме сега? От сега виждаме противоречиви послания. Господин Първанов казва: трябва обединение за промяна и за нови лица под формата на голяма лява коалиция. Татяна Дончева го оборва и казва: не коалиция, а единен субект, т.е. една обща партия. Костадин Паскалев: каним БСП в новото ляво обединение, въпреки че той е БСП, като член на Националния съвет. Татяна Дончева го оборва и казва: ние сме алтернатива на БСП, на лицата, на курса и програмата на БСП. Костадин Паскалев: ръководството на БСП е да се изпълни задължението и да започне разговори за ляво обединение. Татяна Дончева: БСП първо да си смени ръководството и тогава ще отворим пътища за разговори. Георги Кадиев: бих подкрепил равно отдалечено програмно правителство на БСП и ГЕРБ. Подкрепено от БСП и ГЕРБ. Петър Витанов казва: ако някой от БСП си го и помисля, по Зитанов ще му се стори тясно.
картината става доста объркана от тези публични послания на субектите, които се събират утре, за да търсят ново ляво обединение. Затова ние казваме следното. БСП никога не е спирала опитите и процесите да търси обединение в ляво. Стигали сме дори до коалиция от 26 партии преди една година или година и половина беше. За нас тази тема е много важна. Всеки опит за обединение в ляво си заслужава. Но е важно върху какво стъпва, върху какви идеи, да не представлява само амбиции за лична реализация и така нататък. Днес се обръщаме към тези наши бивши членове на партията, напуснали и създали свои субекти. Върнете се в БСП. Подновете си членството в БСП. Заповядайте обратно, за да можем заедно с капацитета на всички да търсим обединение и сила в ляво.